Пет минути да те целунат. Holy shit, Jesus Christ, man! Душа! Не знам дали ще ти дам 5 минути, обаче със сигурност бих се пробвал да ти дам 5 патки, съпроводени от 5 тека с гъста бяла животворна течност, чрез която се репродуцираме хората, след което така ще съм ти издоил млекоцентралите, че ще трябва да ходим да продаваме материала на някоя мандра, разбираш ли? Млада буга, бела пък игрива, бела пък игрива. Кръстил ми се I am Ведат. Не знам дали си Ведат, ама си един Педро, който лапа пишки на едро и що му го набутат в газеца гледа ведро. Аре бегай да играеш сега. Който го види пияни наранен, нека се обади. Няма лоши устни. И в скобки мустаци. Има тънки устни, естествени устни, нормални устни и такива напомпани с хиалурон до пръсване. Ако въпросните устни нямат дарбата да правят хубави бибитки, е обезмислен всеки възможен тунинг по тях. Така че, ако ме видиш пиянин ранен, значи не си вършиш работата добре. Махни си мустака. Какъв мустак? Не знам за мустака, ама такъв кур ще ти нацепя в устата, че ще трябва да ходиш да ти правят цялостна лицева реконструкция после. Ако имахте 24 часа с мене и не мога да ви кажа не. Ами, щях да те извикам да ми окусиш рай-граса на вилата, да ми напълниш басейна, след което да ти тегля една патка, да не си ощетена и да ти викна таксито. Внимавай, този те иска само за секс. Все едно аз го искам да му пере и да му готвя. Миличка, след като приключим с секса, сама ще изявиш желание да ми направиш една салата, да ми изпечеш мусака и да ми опереш опърняните гащи. А към есента някъде вече ще се усвоила и способите за правене на вино, ракия, трушия и суджуци. Драги зрители, днес ще правим този грим. God damn, boy! Значи, колкото и да ми се иска да ти сипя с големия черпак, пендехо, трябва да призная, че ти можеш да сложиш повечето от нашите беге тиктокърки, които се мислят за секс символи, в малкия си джоб. И ако не беше тая прическа тип Backstreet Boys от 90-те, такава патка щях да ти изрежа през устата, понеже съм сигурен, че толкова добре си разработен, че правиш и по-хубави свирки от повечето жени. Но до там, нищо повече. Моя мъж ме подозира, да му каже ли за нас. Не дей му казва за нас, че ще стане педерас, що му сети, че след работа минаваш през нас, да яздиш моя прас и да се думкаш от раз, а накрая си отиваш с нежелание у вас. Маратони ще правя. Ей, такива си ще си сложа. О да, почти усетих с гениталиите си това, в което искаш да се превърнеш. И един съвет от мен. Като постигнеш порнографската визия, за нищо на света не си махай очилата, тъй като фетишът на всеки втори мъж е да свърши върху стъклата на цицореста блондинка тип безполезна секретарка. Знаеш, красивата жена е като скъп Мерцедес. Много я гледат, ама само един я кара. Сериозно? Момичета, нали сте наясно, че по принцип скъпите и луксозни мерцедеси ги карат едни такива дебелички, мустакати, брадати и космати чичковци, на които вие ходите да духате един ден, за да ви купят новия iPhone или за да ви дадат малко парички, за да си купите парцалки от мола, понеже ви е под достоинството и самочувствието да бачкате нормална работа и ви мързи. Един имам, който ми е най-любим.
Wow! Hold up! Wait a minute! Само ми обясни защо като пееш ми е най-любим, правиш кръгообразни движения на шкембето си, все едно си го погълнала човечеца. Сега разбирам, че имаш проблеми с тялото си, базиране на хормонален дисбаланс или някакво друго заболяване, обаче е малко тъпо да демонстрираш по-голямо самочувствие от самото си толовище, така че по-добре не дей. Хора, знам, че изглежда невероятно. Братле, или по-скоро сестро да ти кажа, да, изглеждаш невероятно, по-скоро изглеждаш като изнасилен от цял кошер пчели, за което моите съболезнования към пчелите. Да, разбирам те, тежко е положението. Така, какъв е плана? Плана е да те напълня като еклер, докато почнеш да преливаш от всеки отвор като препълнен еклер, нали? Логично е. Ей, педал, нежен си като перце за федербол. О, какви думи от устата на човек, който има клип, в който си вчесва брадата пред огледалото като някаква анална фея. Братле, не се прави на каратист, защото дълбоко в душата си знаеш, че си мека халка. Бате, не знам какъв ти е случая на тебе, ама очевидно си поредния невменяем бот, който получава SMS и факсове от галактиката Андромеда. Вземи поне си прибери кюмбето и кюнците в мазата, зимата свърши, излез на слънце да проветриш тая плесен в главата си, защото зле е положението, синко, много е зле. Момичета! Искам само да кажа, че след употреба... Ивке! Искам само да ти кажа, че за теб специално имам един сочен тлъст кочан, на който можеш да му изконсумираш семето следващия път, когато имаш нужда от доста протеин за тренировките си или за това да се лигавиш пред огледалото в фитнеса. Искам само да кажа, че парцалите ми у нас струват по-скъпо. Сузанитке, следващия път, когато решиш да се правиш на много заможната и класна пичка, първо си избърши мазното лице, защото изглеждаш така, все едно идваш от някой генгбенг порно с афроамериканци, които са те окъпали с семенна течност. Също така, не дей толкова да акцентираш върху челото си, защото прилича на платформата на американски самолетоносач, на който на всяка кръгла минута кацат и излитат самолети на военно учение. Така че малко намали самочувствието, защото си смешна. Да, затова съм имала порно, защото съм искала приятеля ми да остане в България. Моля! Мислех да не те закачам, Адасче, обаче ти колко си долна! Как не те е срам да се оправдаваш с любовта? Всеки средно интелигентен човек, който ти е гледал порно клипа, не само за да се набие една чекия, ще види, че го правите умишлено за пари в сайт, в който чекиджии плащат, за да гледат такива като вас, които се шибат на камера в реално време. Така че, какво си тръгнала ти да обясняваш тук на хората, че си Дева Мария, че си майка Тереза, че го правиш от любов и че си много страдалната Геновева? Как не те е срам? Ти колко си долна! Колко си долна ти! Утро, както видяхте, Добро утро и на теб, сладурче. Ах ти каква си ми сладка, рижава, секси мръсница с лунички, направо като те видях и пениса ми така зверски еректира, че направо излетя
като космическия кораб Enterprise и се опитах да го хвана, но вече, за съжаление, се намира в друга галактика. Ах, ти лоша мръснице такава. Хайско тарачета, не взима с мен на малко шопинг в Чуска Варе. Майко мила, отиваме с мен на малко шопинг ли, каза той? Хай, Халка! Да, знаем, че обичаш да ходиш да правиш just кавали. Също така много ни интересува и интересен факта дали обичаш да те гърмят в шоколадовата дюза и по колко милилитра семенна течност събираш в багажника. Да, разбирам и ти симпатизирам, че като малък си бил насилван, но това не е оправдание да се превърнеш в това, което си. Затова вземи мерки, моля ти се. Не ви ли е някакви кофти, когато тропате някакви хора по коментар? Ами не ни е някакво кофти да пишем в коментарите. Не знам откъде си го научила този лав за тропането. По принцип аз сутрин рано като стана и като си изпия кафето преди да тръгна за работа, ходя да тропам в клозета и резултата много често е впечатляващ. Предполагам, знаеш за какво ти говоря, все пак и ти си човек и ти имаш подобни физиологични нужди, така че да, отговорихме ти на въпроса. Чао! I got your milkies. Since you wanna act like a fucking baby. А всички ние мразим селендури, облечени с каквото и да е. Айде бе, сериозно? Хе-хе. Да, ама тук да отворим една скобичка. Ако въпросният селендур по някакъв начин ви излъже да излезете на среща, идва с Мерцедес за 100 бона, примерно, и докато го видите, получавате първия си клиторен оргазъм за вечерта. После ви хваща, води ви на някой скъп, изискан ресторант, плаща 200-250 лева сметка за вечерята, след което вечерта продължава в някоя чалготека с коктейлчета и маркови напитки, вие сте щастливи, ухилени до уши и най-накрая нещата приключват в най-близкия хотел да се снимате порното с въпросния селендур, на който цяла вечер сте му гледали сеира. И ме чакай там, където вземи открадна, изяде ми сърцето. Чакам те точно там, където предния път те чуках в дупето и те омазах с бяло по лицето, а ти накрая ми източи портмонето. Хайско тарачета, не си имам рожден ден и искам да си пожелая няколко неща. Сериозно ли бе, миличка? Ах, да си ми жива и здрава! Виж сега да ти предложа нещо, вместо да ти купя и подаря дрехи на Луи Витон, предлагам да мина да те взема с Трабанта и да те заведа на една прекрасна и невероятна екскурзия до Аушвиц, където аз и ти ще си направим барбекю с твоята наденичка, която и без това не ползваш. Комплексът също така предлага много атрактивни и приятни спа процедури, от които да се възползваш и да останеш по-дълго време, та дори и перманентно, ако желаеш, и това е моят подарък за теб. Вижте, това са сателитни чинии. Настройте ги на който канал пожелаете. Добре бе, копеле, като си такъв високотехнологичен киборг, не чуваш ли, че те викат постоянно от планетата на клингоните да се прибираш, достатъчно се заседя на Земята, качвай се на космическия кораб Enterprise да те кара при твоите хора, защото ако се заседиш още малко тук да плямпаш простотиите си, ще те пребият с пръчки и камъни, понеже ние хората сме една груба, примитивна и агресивна раса. Помисли малко за своята безопасност, молеца, и изчезвай. Да се потопим в лукса и за това отиваме в моят любим Защо бе, миличък? Защо се скри от мене и не пожела да дойдеш в комплекс Аушвиц, ами ми ходиш в някакви стъклени кухи ресторанчета, в които ядеш торти, полуфабрикати? Бях резервирал всичко само за теб, чакаха ни слуги на портала с черни изтупани униформи с инициали SS на реверите. Всички спа процедурите очакваха прословутата газова стая, от която се възнасяш към рая,
както и стаята за садомазо удоволствия, където повечето предмети кълцат и режат, и небезизвестната сауна, в която се развива до 1300 градуса температура и от нея излизаш хрупкав и запечен като бисквитка. Но всичко това ти го пропиля заради педерастлъка си. Братле, направи поредица как да свалим непознато момиче. Наистина ме бива. Абе, Лозанчо, бе, моето момче, ти от кога взе да си въобразяваш, че си добър с жените и да даваш съвети как се сваля жена? Ти си просто една нежна халка със съмнителна сексуална ориентация, която бачка като медицински помощник тип медсестра, а през свободното си време чупиш пози пред огледалото за TikTok. Не дай да даваш съвети на момчетата как да заребяват жени, защото заради теб ще вземат всички да се превърнат в едни еднополови хермафродити и света тотално ще отиде по дяволите.